И здравейте в потребители на YouTube, аз съм Биджтия и днеска ще... Аз съм Капитан Хахо. По 120. Да, бе. И днеска ще играем League of Legends. Той не си развил акаунта, има къде да играем с ботове. Трябва да вдигна трети лев, че мога да почна с хора. Тук в момента BG, тя ще ми помогне. BG, тя като дойдете пътлината и тази тралка ги скачам. Разбрали? Да, разбрах. Те тук ще бъдат Сона и Мис Форчън. Да знаете, ако някои битки, някои клипови битките, ако са срещу ботове, ние нарочно правим това, защото трябва да дигнем трети левел. Скачай, биджитя! Ай, остава. Биджитя, стига си ми... Стимал фар. Те убиха някакъв. Това. Този гарем може да започна да ми идва. И да ви кажа нещо. Като някой от вашия отбор левни, ти бот левва. Ако знаете, все пак ви бот. Да. Геймплей на български. Идвай, дай. Повечето пъти може да снимам с този герой, защото ми е любим. Моят любим герой е Пич, ама в момента няма да се с него, защото е голям пен. Знаете... Ай, убивай! Това направи първи. Защото аз бях така. Но не аз бях там. Си пак двамата. За сега много добре. Да видим так. Тя бягай, още турента. Не мога. Бягай, тя. Лез, то просто ако успеем да убим. Точно. Няма манна. Ти я хваним пак. Може да поемем фейстайм. Да знаете, нашата най-любима игра е League of Legends. И знам, да ви кажа, аз я показах към тя, ама по едно време спрях да играем само. Той би, че тя ще пропусне. Да, той ми я показа. Спрях да играм. Тогава също спрях да играя с това. И в момента... Много е яка играта. Виджо тя дигна 9 левел, ма убеди да играя пак него. Ама не спомни паролата и името на стария акаунт и да това се прави пише. Без 30 левел. Да. Дано този акаунт също да стане силен като предишно. Може да снимаме на Dota 2 и на други игри. На Dota не искам. Аз снимам. На Dota ми ладва. Снимаме и на Тъпа 2 също. Да, не съм избълщен. И трябва да избягам от сонната. Само трябва да я направя, защото изтръпи. Не знам направих колко. Жив ли си? Какво? Жив ли си? Да. И цялата. И да напитате в кой регион знаете, знаете филм Орки. За малко ще паузирам клипа.
Защо не пак клипа? Хора, клипа ще бъде разделен на 2 части. Защото имаме право сам да снимаме до 10 минути. Аз мислех първо да го направим, да паузираме клипа и като си ще изправя Да, съм дето няма да го направя. решихме да го разделим на 2 часа. Но може да и на 3 часа, защото... За да се 20 дена. И да знаете, може да има 4 часа в часа. Да, сега свърши клипата. Убит мисъл на бот. Да. Аз съм рекал, защото няма рекал. Си съм чести лева. Аз вече съм. Аз съм. Виж колко съм син. Опа, направи грешка. Какво? Не си сложих последната магийка. Абе нищо след левел пак ще. Бягай, Жо! Това е напред. трети левел. От четвърти левел. Това да я примаем. Добре. An enemy has been slain. I know my path. Жой се. Аре ма, ай трябва да идва по-скоро, че не намери. Идва. Офалей, толкова си слаба, аз се атаквам. Абе тя защото сме двама и идва до това. И преди така. Изтъбих си магийката. Бягай. Колко аз спаме на пуш. Ама колко. Бягай! Сега бягай! Клипът ще бъде разделен на 2 части. Не, може да и на 3, защото не се знам кога ще свърши. Да. Тя кажи като стане на 10 минути. Has slain an enemy. Убихме и Сона, пак я убихме. I know my path. Аз съм Аз съм 7 левел. Ако ми питате от колко време играе League of Legends, да ви кажа близко 3 години. Аз от 2 месеца. Бягай бе, дитя! За кого? Точно турента бе! Compels me. Офай си да е. Аз се река на някакъв. Аз не. Малко още убия малко да мога... Ела да хелпнеш да я убием първо. Давай. И да ви кажа, ако ми питате дали някой ми е казал играта или сам съм я научил, да ви кажа, сам я научих. Търси. Ще такой! И това ще пака, дали развих се акаунта. Умря ли? Умря ли? Бягай с нас. Колко ама... Може да подкрепим. Рекалвай са. Това се рекала, може да подкрепим. Офай си бе. Айде бе. Те не аз път малко. Ай. Рекалвай се бе. Върдо, че тя е да ми хилпаш. Бягай, аз идвам. Your team has destroyed a turret. Оле, аз бях си направил последната магийка, ама така постигнка. Виж аз къде ги прибля какво е. My spear is restless. Биги! Всяка ти правя. Едно дъбъл кил ще направя. Няма да успееш, те ще избегат. Killing spree. Аре, към соната. Пу! Казах ти. Зака, дори турета. Намерете торент. Много си добър. Трябва да благодаря, че на торента, който се Аз казва... трябва бягам. Не, не сядва. Това се казва най-тролващия топ. Биджитя. Ка? Да ти кажа, че може клипът да не е само на 2 часа, защото нали може да кнеш само по 10 минути, а трудно да е колко ще продължи битката. О, не. И биджитя, я виж на колко